Някой някога е произнесъл тази молитва. И още на следващия ден се е случило чудо. Тази молитва се предава от поколение на поколение. Казват, че ако бъде изречена с искрена яра, тя носи неочакван мир и сила. Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй мене, грешния. Признавам прегрешенията си и моля да простиш греховете ми. Очисти ме от всяка неправда. Когато съм слаб и падам, подкрепи ме. Когато се изгуда, насочи ме по пътя на истината. Когато сърцето ми е пълно със сълзи и самота, утеши ме с Твоята прегръдка. Когато нямам сили, бъди моя опора и щит. Господи, моля Те, пази мен и моето семейство от болка, загуби и всяко зло. Дарувай здраве на нашите деца и внуци. Нека в дома ни цаят мир, любов и Твоята божествена светлина. Повелявам Ти всеки свой ден и цялото си бъдеще, защото знам, ако Ти си с мен, никой не може да ме победи. Всеки, който с яра напише «Амин» и сподели тази молитва, ще види как днес се отварят вратите на Божията помощ. Казват, че чудесата често се случват точно когато предаваш молитвата нататък.